Махни си крака! Леле, как спира това нещо? Как се спира това нещо? Не, не трябва да спираме! Ама ще се блъснем! Ако спрем, ще плащаме за синя зона. Знаете ли колко пари са това? Даже и зелена не можем да си позволим. Ясно ли е? Глупости! А скъпия бензин сега е по 3 лева литъра. Да, ама поне те вози някъде. Ало, трябва веднага да паркирате на синя зона, защото не мога да си вържа общинския бюджет. Фандакоа, не можем да си го позволим. В автобуса има социално слаби хора и пенсионери. Пенсионери, не пенсионери, синята зона важи за всички. Веднага изпращайте СМС. Няма да изпратим. Тогава ще умрете. Добре ли си? Не много. Спокойно. Отървахме се. Вече няма да плащаме за паркинг. Ще се возим само с метрото.